Ден 846. Днес има много разработки от посоката на Харков. Тук руснаците се опитват да съсредоточат силите си за нова вълна от атаки и да си върнат инициативата. Украинците се противопоставиха на това, като унищожиха руските части с въздушна мощ и набези, преди те изобщо да имат възможност да започнат своите атаки. Основната руска цел в тази посока продължава да бъде установяването на контрол над град Липци и създаването на буферна зона за изтласкване на украинската артилерия от международната граница. Преди това украинците успяха да деморализират руските части с удари с дронове до такава степен, че руските войници напуснаха позициите си веднага, щом украинците започнаха контратаки. В отчаяние руските командири наситиха района с резерви, което спря украинската инерция, но само в краткосрочен план. От Института за изучаване на войната съобщиха, че руските сили се струпват край Глибоки. Такава концентрация на сили можеше да означава само, че те се готвят за нова вълна от атаки към Липци. Причината руснаците да решат да използват Глибоки като изходна зона за подновените си атаки е комплексна. Те не са в състояние да прехвърлят голям брой бронирани превозни средства в района, тъй като украинските оператори на дронове работят отвъд международната граница. Геолокираните кадри потвърждават това и всеки път, когато руснаците се опитват да пробват украинската отбрана с танк, той бързо бива открит и унищожен от операторите на дронове веднага, щом се доближи до или пресече границата. Това кара руските сили в посока Липци да страдат от сериозна липса на бронирана поддръжка. Освен това, теренът между Лукянци и Нескучни се характеризира с поредица от малки гори, разделени от големи открити полета. Опитът да пресечете тези полета с щурмови групи, съставени от пехота, би бил самоубийство, тъй като украинците имат голям прозорец от възможности да забележат и унищожат врага. Това оставя само една възможна ос за настъпление за големи пехотни атаки в този регион. Разстоянието между Глибоки и северните вили на Липци е сравнително малко, което ограничава излагането на руските войници на украински огън, докато се придвижват към целта си. Първоначално украинците бяха изтласкали руснаците от тези вили, но концентрацията на нова руска сила тук показва, че те са планирали да атакуват и да си върнат плацдарма. Украинците разбраха заплахата, която тази нарастваща руска сила представлява за техните защитници в вилите и незабавно се впуснаха в действие. Първо, техни оператори на дронове забелязаха руска пехота да се движи в една от сградите в Глибоки, преди да я атакуват с FPV дрон. Оказва се, че руснаците са събирали боеприпаси тук, тъй като те бързо пламнаха и изгориха сградата. Както може би си спомняте от предишен репортаж, украинците бяха атакували множество системи за противовъздушна отбрана на руска територия. Тъй като това значително отслаби руската ПВО мрежа, украинците успяха също да нанесат въздушни удари по концентрациите на руските сили в Глибоки. Геолокирани кадри показват как те атакуват други сгради, в които руснаците са се преместили с серия от въздушни удари с бомби JDAM. След това техни оператори на дронове продължиха да наблюдават селището и бяха нанесени допълнителни удари по руски позиции, изравнявайки всяка окупирана сграда с земята. Украинците допълниха ударите с JDAM, които се нанасят от самолети с близка въздушна подкрепа от хеликоптери, за да нанесат допълнителни щети на руските сили в селището. Геолокирани кадри показват два украински тежки щурмови хеликоптера Ми-24 Хинт, които се връщат от подобна огнева мисия в Глибоки. За да подчертаят на руските войници, които се събират там, че няма да им позволят да съберат достатъчно сили за започване на нови атаки, украинците започнаха нападение срещу селището с произведена в Украйна бойна машина на пехотата, наречена Буцефал. Тя първо се приближи до селището, стреляйки с допълнителното си оръдие, за да потисне руската пехота, скрила се в сградите. След като зае позиция, откри огън с основното си автоматично оръдие, унищожавайки руските позиции с фугасни снаряди. След това машината се обърна, за да стреля и в страната на града и в дървесната редица с руските позиции, преди да се върне на безопасно място. Пълните нецензурирани кадри от всички споменати въздушни удари и наземни операции можете да намерите в нашия телеграм чрез връзката в описанието. Украинската операция за унищожаване на концентрациите на руските сили беше успешна, тъй като руснаците в крайна сметка не започнаха своята щурмуваща операция срещу северния квартал с вили. Руски военни анализатори дори съобщиха, че поради по-късните контратаки, украинците са успели да напреднат до покрайнините на Глибоки. Но истинският размер на щетите, които украинците са нанесли на руските сили, стана ясен на следващия ден. Говорителят на украинската групировка Харков Юрий Пов заяви, че руските войници отново започват да напускат позициите си. Като цяло, украинците успешно предотвратиха нова вълна от руски атаки, като унищожиха тяхното струпване на сили преди дори да имат възможност да атакуват. Ефективността на тази операция позволи на украинците да си върнат малка част от територията, въпреки големия брой руски сили, които бяха там. Ако украинците продължат да нанасят огромни щети на руските сили и да използват все по-ниския руски морал, те ще могат да изтласкат руската армия обратно към международната граница. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото
Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.